Здравейте, мили мои! Днешния разклад ще бъде тя и той и какво ще се случи между тях. Хубаво разбърквам картите Таро. Нека да видим каква е текущата ситуация, какво допълнително трябва да знаем за нея, какво чувства тя, какво чувства той и какво ще бъде развитието. Още една карта за развитието. Нека да видим първо каква е текущата ситуация. Нещо се чака. Нещо се чака, за да се случи. Но картата е положителна. Най-вероятно жената чака нещо да се случи в тази връзка. Нека да видим повече. Това, което виждаме, един от двамата партньори са се отдръпнали, но дори по-скоро виждам, че може би мъжът се е отдръпнал, защото тук има карта с момиченце, което чака, има надежди, също така полива своите надежди, надеждите растат високо и високо. Картата по принцип е положителна, но това, което виждам е ума и чувствата не са в хармония. И един от според мен мъжа се е отдръпнал, е тръгнал, страхува се за нещо. Какво чувства тя? Нека да видим и какво чувства той. Той е доста егоцентричен, този мъж. Изключително егоцентричен и много манипулативен. Това е карта на дявола. Голям аркан се падна тук. Той смята, че каквото той каже, това трябва да се случва. Много не се интересува от емоциите на хората, освен от нейните, като цяло на емоциите на хората. Това, което виждам, тази жена има мъдрост в себе си. Има и много земна енергия в нея. Тя е много стабилна, знае какво иска, знае как го иска, знае какво търси в мъжа. И може би заради това чака този човек, този мъж да се балансира и да вземе правилното решение за тази връзка, защото виждам, че той се е отдръпнал. Дявола търси удоволствие, търси нещо ново. Дявол е прелъстител. Нека да видим на къде ще се развиват взаимоотношенията и конкретната ситуация. Картите, два големи аркана. Картите казват, че ще има събуждане от мъжката страна. Ще има събуждане, но няма да е скоро. Този мъж може би ще се опомни за ситуацията, която се случва между тях двамата. Но може би ще бъде малко късно за жената. Това, което картите казват и това, което аз усещам, е, че жената ще излезе победител от тази ситуация. Защото тук има един съвет. Запазете хладнокръвие, бъдете стабилна, каквато сте тук в ситуацията. Защото когато запазите стабилност, вие можете да мислите рационално, мъдростта ви излиза на преден план и взимате правилни решения. Картата казва, че тук има много чувства между вас, но по-скоро емоциите са от женската страна. Как да кажа? Тя подхранва тази връзка. И това, което виждаме, подхранва егото на този мъж. Не съм сигурна, че този човек е подходящ за вас, този мъж. Но така или иначе ще има раздвижване на ситуацията. Ще дойде този момент. По-скоро го очаквам след 20 дни. Наблюдавайте събитията. Ще има раздвижване. Може би този човек, ако се е отдръпнал, ако има такава конкретна ситуация и този човек се е отдръпнал, може би ще ви потърси, ще се свържи с вас, но е възможно да
е дошъл момента на равносметка от ваша страна и вие да не искате този човек, да разберете, че заслужавате нещо доста по-добро. Разклада беше общ. Ако той не резонира с вас, моля подминете. Благодарим на картите.